Системата за електронни услуги на фонд Земеделие ще заработи до края на месец май. Тогава се очаква Европейската комисия да нотифицира промените в стратегическия план. Стопани обаче предпочитат да заявяват през ИСАК. Какви са причините? Нека чуем. Системата ИСАК поема файловете от тракторите, разпознава ги в шейп файловете, къде е обработката минала върху самата земя, приема файлове директно с заредени култури, така че да се намали административния натиск върху службите, така след не всеки един парцел да се избира културата, да се прави, да се слага, вече има доста хубав софтуер, който се предостави и там директно се подготвят файлове и се занасят с готови култури и се зареждат. Както и като няма промяна от миналата година тези площи, те се зареждат от миналата година и самото изчертаване се получава за 5 секунди. Просто се заредат файловете. А системата за електронни услуги? Системата за електронни услуги лично не съм я ползвал да чертая от вкъщи. В повече случаи ходя в службата да се чертая, защото разчитам и на допълнителна информация от страна на служителите. До нас много от промените в системата не достигат и ако стане някаква грешка и някой код не се приеме или съответно някаква площ не се приема по едно основание или друго, ние го научаваме там в къщи с чертането няма да разбереш защо не е, какъв е проблема с твоя парцел, къде си сбъркал. Предпочитам чертането при професионалист, отколкото самостоятелна изява.